писнеш. Снимам видео, да. Нашето родопско приключение отново започна. Идеята ни, Влади, каква е? Да се... Да спим на палатки. Да се загубим. Губим в гората и да се надяваме да не ни изяде мечка. Ще спиме 3 дена на палатка. И отиваме към Кръстова гора, към манастир Света Троица. Светата Троица. И за по-интересно, и трите нощи ще спим на 3 различни дестинации. Да, ще обикаляме. И тук пътищата ще ги обиколим и тях с бегачката. Ще всяваме смут на другите, на другите участници в движението, защото ние сме едни малки гамени. Аз по-специално. Иначе тук просто е one time. Накратко, историята на манастир Света Троица е, че тук се е пазила частица от Кръста Господа, който преди това се е пазил в Царград в Султанската съкровищница. Кръстът бил предаден доброволно като дар на пратениците на царя. Като разбрал майката на султана за това, тя изпратила хора да върнат кръста обратно, защото той имал могъщи сили. Пратениците, като разбрали, скрили кръста някъде около манастира. Хората на султана избили всички и опожарили цялото място, но така и не намерили кръста. Вярва се, че тази частица все още седи заровена някъде в местността около манастира. Затова и се нарича Кръстова гора. Напускаме Божието място. Сега с Владито отиваме към село Три могили. Да. И оттам ще тъксиме изгубеното село Шипка, където планът е да нощуваме. И пътищата тук са много яки. Само да даш газ. И очилата заминаха. И очилата заминаха, ама няма нищо. Те са кове тяло отзад. Започава се тук на бъдеще. А отзад возим газова бутилка между другото. А, перфектно. Мале. Е, моя сакси си на място твоето. Твое, бе. Мани, бе. Ще дойде при мен още малко. Снимаш ли, Влади? Снимаш ли ме, Луд? Снимаш ли, снимаш ли? Ако се блъснем, че да го има на видео. Поне да документирам. Да се бере гледане. Аз чупих дръжката, бе. Де е върна да не изчупиш? Това е шуртура, бе. Влади, снимай, бате, Влади. Снимаш ли ме, Луд? Луд, снимай! Снимай, Луд! Ти си оли го, фрат? Не правете това вкъщи, деца. Не играйте
бързи, а не бързи ярост. Не гледате бързи ярост, не гледате Need for Speed. Need for Speed, да. Особено са с тия новите електрическите, как набират, ще се ебам майката. Той брат ми затова не ми я дава, човек. По-добре да ти кажа. Ей! Кво стана, бе? Това буквално свършва, ей тук. Тук ако влежеш с някакви километри направо... 33 минути остават, бе! Остават 33 минути. Пое точка. Пътя свърши. Кво ще правим? Мале, не кайгате така. Не кайгате така. Оле, вади сега какво? Оставяме колата тук, ме. Да, ясно. Това е ами тя тази кола вече свикна като цяло да се движи по чукари. За втори път поемам по такъв прекрасен път. Обаче тук сега ако шпукаме гума, просто много лошо ще стане, ама няма да шпукаме гума. Надявам се. Има още 4 км до село Тримогири по този отвратителен път. 4. 4, да. И... Къде ги видя 4? 7,9,7. 10 км, значи. Пътя, ако остане такъв... Ого, гледай. Поне знаем, че сме на прав път. Тук хората любезно са оставили знак. Продължаваме напред, дами и господа, с нашия прекрасен оператор Влади Вов. Вече сме някъде 5 км навътре в Родопа планина. В дивото обхват вече няма. Да. Нищо няма. Остават 5,3 км, лева го 18. Бензин имаме за около 100 км. Още. Нещо стана. Нещо стана ли? Какво стана? Ми, не сме в тази посока. Не бе, как? Ето, точно това е. Това ли? Да. Не е ли това? А това е крайната дестинация. И ние отиваме в нещо си. Ами с тези утре могили беше напред. Доколкото видях. А виж, тук е имало някакво разклонение. Трябва да продължим да, го видях разклонението, ама. Нали табелата покажеше три могили направо. А, що има табелата, тук е добре. Е ти нали виде? Не. Е нали ти как да снимаш, бе? На етапа са. Нали това... Майтапи са? Не бе, аз знам, че си майтапи ще. Обаче съм. Там има ли къщички някакви? Да, на да, да, да. Е, хубаво, натам отиваме, бал се. Обаче не се вижда здрави пътища. Море от планини, човек. То по-скоро няма пътища. Аз виждам, че няма, човек. Ох, леле, какво стана, бе? Не сме ли насам, бе? Пак ли объркахме пътя, бе? Жицата. Нали три могили направо показваш? И ето тук ми показва обратен завой. Според мен просто объркахме пътя. Не, бе, да е хубаво, мога да стигнем и до това другото място, т.е. е това. Не, стига да има къща. Но онова нещо, дето го видях при малко, не сме били направо. Надясно трябва да повърхме. Тук просто е море от планини. Колата издържа и този път не съм се и съмнявал в нея, моето любов. Браво! Е, това Мерцедеса става за състезания, става и за офроуд. За сваляне на жени. А, само за това не се хващат, ама не знам що. Защото не разбира. Да, защото не. Гледай то колко е мръсен, гледай. Бас. Пръх ходак, човек. Гледай.
то направо не си личи каква кола е вече. Поне не мога да го бъркиш с BMW. Толкова гадно не е. Мръсно дори. Тук ставаме свидетели на оригинални родопски къщи. Обаче вече доста изоставени. Тази къща, сигурно е на 200 години. Е, ако е заключено, да влизи сега. Е, хубаво, сега ще влизаш. Това е улица Васил Левски. Гляди, какви къщи. Как са ги строили тук някога. Супер навътре в гората. Супер навътре в гората, за да могат да се крият от турците. Просто... Тук сме... А! Ти се баш. Какво стана? Вай тук да няма някой. Чехо! Не бе, не вики така. Я гледай какво става там бъде. Тук яко се консумира. Ой, тук има чешма. Да. Ние влязохме в общината да живеят. Аз мисля, че... Мисля, че нарочно си го оставили отключено, защото там пише телефон за връзка. Еди, кой си, мога се обадим, да им кажем здрасти. И там. Има кофе. Абе, тук е много добро място. Имаме мивка. Сега си измием доматите, си измием ръцете, си изкъпем, си опънем палатката, си направим хапването. Това домата си имате. Yeah.